Здравейте хора, днес ще играем Bed Wars, Skywars и такива. Майнкрафт, нали? Нормалните, не някакви копия или такива. Сега ще играем Bed Wars и някои други ще видим, Skywars може би. Сега ще си въведа паролата и се виждаме точно след една секунда. Бройте. Здравейте, отново. След като си въведохме паролата, отивам да играем в Bed Wars. Опа. Ще изиграем 4, защото знам много, че не играят 3. Ето тук. Супер. Избираме Steam. Ето тук е по... Ето тук. Синят. Бум. Ще си купим блокчета, за да обградим леглото. Както нормално. Няма да е най-хубавото. Ама... Ето тук. Да обграждаме. Имаха блокчета. Тук е за ще изглежда добре. Аз не съм tryhard човек, аз играя за забава и да ви се ръка на вас не вече. На червените убиха вече много бързо леглото е. На всеки може да му се случи. Така че... Да. Ограбиха нашите диаманти, има едно диамантче. Ограбиха нашите. Ама... О, тук се оставили един диамант. Йек! Бият! Има човек! Идват син! Идват син! Не, бутнаха ме. Нищо. По средата има сини. Един син. Може би ще ни дадат. Чакай, аз отивам да се купам сега. Наша отиде за... Там за сините в средата. Аз ще отида за диаманти. Зелените нападат сините, сините нападат нас. И ние ги бием. Кажете ми в коментарите какви видеа искате да виждате най-често, защото ако мога, ще качвам видеа. Сега не е на 100% сигурен, но че това видео може и да се качи. Да, ще го напиша, ако няма да се качи. И защо няма да се качи, ще го напиша. Така че... Тискайте палците да се качи. Тук. Няма един, няма. О! Син. Ще му дойде отзад. Не. Ахахаха. Мутнаха го нашите. Не, така. Чакай, че се помня, че някой идва. Още някой блок ще си взема. От злато, съм голд. Диамант имам един, то няма. Мисля да апгрейдна това парата за 4 диаманта. Спомня се отиша за диамантите. Само дам един. И отивам да вземам емералди. Да не се идвали скоро. Тук горе няма. Те да не ги взимаш, бе. О, добре на нас не е зелен. О,
Това начин. Ще го изкажа. Ще отивам. Да. Сините сигурно може би се изчепили като. О, червените са умрали. Аз така да гледам. Те са го убили. Супер. Еми. Меч няма зло. Ох, трябва да вземем малко да си гражданите. И идва някой. Махе, нашия какво ги прави, бе. Чакай, това няма път. Не! Аз съм много зле. Добре. Тъй тук имам. Не. Айде. Бутнахме. Защо не получаваме? Идват ни. Идват ни. Ага. Идват. Не. Се вижда, че ще умря. Вижда, че умирам, ще се оставя нещата да не ги вземат. Това е Емералда. О, 40. Бум. Пятната е ръбалка. Не, това е на червените. Червените са дет. Найси, не. Да, не падна. Хайде. Един Skywars може да изиграем. Екорсърс. Съжалявам, че не го виждате от това дясно нагоре. Това мисля да играе Egwars. Egwars Team. Ето. И някъде човек. Тук. Ето. Знам са добре. Ох. Аз не знам какво представлява Egwars. Ще изиграем една игра на него. После ще играем едно друго, ще видите по-късно. Една-две игри и мисля... И ще видим всъщност нататък още. Но идват по-бързо хора, че сме само 5 човека. Ще изчакам малко време и ако не джойнат, ще излезем. Връщам се след малко. Хора, чаках 10 минути, нищо не стана, така че мислим да изиграя на онова, което аз исках. Ето това, Lucky Block Wars. Да си махнем хората да не ни пречат. Тук винаги като идвам се бърквам така. Ето. Ако се чуди... Ох, той тук няма хора. Никой не играе. Дай да видим някоя игра, която ще... Survival Games. И това може да е интересно. Ето тук е играта. И какво е Survival Games? Аз тотално си нямам и на идея. Стълби. Няма да скъде. Стълби ли сте да опитли? О, ние трябва да се бием. Ето тук долу. Ето ги не. О, това, ако сте гледали филма, като игрите на глада, почват и веднага с брони.
Охо, динамит. Бягам. Диаманти. Проверявам още. Охо. Тук трябва да се избием. Ела. Не бягай. Кой си? Не мога да му видя. Ще бяга. Охо, бая си взел нашия човек. Аз имам брадва. Ти нямаш оръжие. Лекът. Ей! Ела така. Ай, ще го оставя живе. Охо! Някой тук си ми е оставил платна броника, бе. Супер. Кой ти дава? Добре. Дечи. Не мога да вляза. Всъщност. Вляза. Пусти се. Survival game. Изглежда интересно. О, бяха май двама. Да, с 6 човека сме. Има това. Ей, там вътре има. А, и тук има. Еми. И картофи. Аз викам при краища, които тълни човек не идва. Но, аз не идва. Добре. О, тук има някакъв човек. Не ми търси. Да отивам ето тук. Първоначално, където го видях. Охо! Много добре, много добре. Идеално. Вътре може да е. А, не тук е. Да видим къде е. А, тук е малко по-тихо. А, трябва да съм върна да кажем. А, еми. А същото, интентива, ако намеря айрон. Пали TNT-то и хърни. Ох. Бог. Вълто, бе. Няма това. Какво трябва да напиша в чата ли? Не знам. Не знам. Onda тук е. Искам да отворя честа. Не мога да. Я помня. Рандом. О, айде бирам, а? Къде да се бием, бе? Бе, сме трима човек. Ранда. Път сме намерили такова. Някой е фул айрон. О, не. О, но. Майко, беше едно ми прави. Не. Това ме харесва. О, това ли бе? Той е пъти. Изглежда интересно. Някой друг път ще го играя. И това мисля да е края от видеото. Дано ви хареса. Ударете камбаната. Ударете лайк бутона да се пусени. Сега да стане син да гръмне. Да. Това мисля да е видеото. Чао! И до следващия път. Скоро може би ще стане утре. Така че чао!